Слава на Господа!
славиме. Издигам ръце към те, с цялото си сърце. Приятелство държи, ако не я притежава.
светлина, моята свята душа. Искам, Господи Исусе, да запазя любовта, дори дар ми да загубя, нека остане любовта. Искам, Господи Исусе, да запазя любовта, дори дар ми да загубя, нека остане любовта. Любовта, любовта, не мога без нея, тя е лъв светлина, моята свята душа. Любовта, любовта, не мога без нея, тя е лъв светлина, моята свята душа. Нека всички да издигне любовта си към Отца, който няма в сърцето, нека поиска от Христа. Нека всички да издигне любовта си към Отца, който няма в сърцето, нека поиска от Христа. Любовта, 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 не мога без нея, тя е лъв светлина, моята свята душа, моята свята душа, моята свята душа. Амин, амин, слава на Господа, слава на Исус. Бог да ни благослови, сестри и братия. Слава на Божия Син. Имаме ли някой да благодари на Бога за нещо и да разкаже свидетелство, с което да прославим Бога? Да, силно да чуя всички. Слава на Бога, брати и сестри. Много се радваме, че сте тук. Какво казва Господ? Където са двама и трима в мое име, там съм и аз. Преди една седмица беше ми лошо, ходих на профил, казаха ми 16 дни. Но с Божието помазание, чрез вас, брат Томи, аз съм пет, ще стане и нула. Амин, амин. Много съм радостна, много съм щастлива. Нека Бог ви изцели всички, които са създадени. Амин. Бог ще изцелявате първо много хора от диабет тук при нас, така че водете ги, защото Бог иска да ги лекува. Бог е денонощно на разположение, 24 часа, 7 дни седмицата. И той може да изцели всякакви диабети и всички такива неща. Добре, някой друг иска ли да прослави Бога, да? Благодаря на Бог, че даде сръбските власти да приемат и малката с мен. И ти Бог, ходи, така ли? Ими с нея, издадихме всичко, което трябва. Постояване на сръбските, да. Еднак не може. Слава на Бога. Вижте, вече властите не са така, както беше преди. Така че всичко е лесно, ти и пеша да тръгнеш и стигнеш. Ако те не поканат нея, където се отсяда в тях Белград, там дето са техните, ти не можеш да отидеш с нея. Да, така е, което е чудесно. Да, да. Значи да приема, да посреща, да се пъти много. Слава на Бога. Добре. Други свидетелства имаме ли някой да прослави Бога, да? Благодаря аз на Бога, че съм помежду вас и че Господ ни обича, Господ е с нас винаги. Днес с Бога ставам. И викам на моя другар, викам бе нещо, викам главата много ме върти, а по принцип брат Оми аз съм все с ниско кръвно. И той вика, моди вика си мери кръвното, я така вика, викам аз не приемам никакво кръвно, вика бъди мъдра. И се знах долу е при свекъра, той има такъв специален апарат, кога погледна той вика, вика ви кръвното ти е високо. И викам, как така високо? Я викам, с ниско кръвно, вика сега високо. Ама благодаря на Бога пинаха едно хапче, той ми даде свека неговата половинка. И нямаш и половин час, премина ми главата, викам Господи, и викам аз това кръвно никога няма да приемам и не искам да приемам кръв. Моето тяло такова кръвно, викам. Искам нормално кръвно. Благодаря на Бога, но нямаш и половин час и мина главата. Чудесно, добре, добре. Бог да те благослови. Други, да? Днес моя съм взял успешен изпит. Това е предпоследния и може да видим за това държавен изпит. Така че благодаря на Бог, за това ще се прави успешно. Ти взимам... Той сега скоро завършва, така ли? Словенте, да. И може да ни иска за това държавен изпит. Кой институт беше?
А, да, свещав, да, чудесно, добре. И аз благодаря на Бога за моя син. Аз ние го разказахме, Благоевград го разказах, обаче тук вие не знаете, че той сега завършва на 8 май, завършва висшето си образование и също е абсолвент. Да ще ходим на бал малко там. Както има абитуриентски балове, така има и абсолвентски. Стара разлика, че абсолвентски вече са малко по-цивилизовани, няма такива виканици. И така. Всичко документира. Да, да, чудесно, добре. Някой друг иска ли да прослави Бога с нещо, да благодари на Бога? Нямаме. Добре, сестри и братя, днес ще продължим да говорим за последен път, ще говорим темата за духовните дарби. Много важна тема. Ще говоря така сравнително достъпно, за да може да го запомните, защото е много важно ние да разбираме и да познаваме и да искаме да купнеме за духовните дарби. Преди това обаче искам да кажа няколко думи за земетресението, което се случи в Непал. Вие чувате, нали, по медиите, че там даже днес четах, вече станали 7-8 хиляди души. Както и да, българите са живи и здрави, но доста хора са и загинали. И нали, на пръв поглед човек може да каже, бе, как може, ето, горките хора. Да, обаче аз прочетах една историческа справка, излезе в интернет онзи ден, че преди точно миналия месец, целият непалски народ, там на някаква си поляна, тяхна местност, са направили жертвоприношение на някаква си тяхна богиня. Те казаха така, богинята еди коя си. Всяка година на този ден, в продължение на 260 години, те колят животни, целият народ, това им е традицията тя. Както ние, да речем, мартеници се връзваме, така те, вижте какво правят те. И дразнат Бога, и ето резултата. Сега, айде да са заколили една овца, както, нали, корбан, морбан, това. 250 хиляди биволи са заколили. И те дадоха снимка, цяло огромно поле с трупове. Трупове, тия животинки, Бог си ги обича, що ще ги колиш? Това, че те са беззащити, не могат да ти мушнат един, да те отрепат, това не значи, че трябва да ги колиш, нали? Бог ревнува за това нещо. Вие заколихте тия животинки нещастни, ето сега земетресението заколи вашите близки, там 10 000 души вече върват жертвите. Затова няма играчка и вижте, дразнат Господа и Бог допуска възмездие. Колете си на богините и това ще ви следва, нали? Ние четем и в цялата Библия, в Стария Завет, всички тези, които се занимаваха с идолопоклонство, с капища на богинята тая, на богинята оная, такива богини никога не са съществували, нито па могат да съществуват, при положение, че Бог е Творец на Вселената. И идва ден за въздаяние. И целият народ ще плаща сега тая цена огромна с години, епидемии, беднотия, това както е бедна страна, тя ще стане в пъти по-бедна сега. Разбирате ли? Затова ние трябва да се молим и за нашия народ, защото и той е пълен с окултизъм, с врачки, с ходжи, с баячки, с холи, не, с невежество. Бог да се смили за този непросветен и заспал народ, защото може би ще дойде такова земетресение при нас, рано или късно. Ако те не се променят, защото това се сее, вижте, 260 години на тая дата са колили животни и не 2-3, стотици хиляди, горките животни, те не знаят, че ги отглеждат с тая цел. Представате ли си? И в крайна сметка Бог решава да премахне това нещо и ето резултата. Така че ние се молим за, има и църкви там, има християни, нашите брати и сестри там, ще се молим за тях, Бог да ги утеши, да ги укрепи, да им помогне. И още за целия този народ, пълно е с невежество в тия азиатски държави. Мрак и тъмнина в Индия. Невежество. 3 милиона божества има ли тие па индийците? Слепота, кланят се на глупости, на змии, на животни, на слънцето, на умрелите се кланят, прераждания вярват, всякакви бози и лъжи на дявола. Разбира се, има и доста вярващи там, но въпреки всичко те са 1 милиард вече индийците и колкото за повече, толкова духовната зараза е по-голяма. И те са духовно заразени, болни, нищо чудно, да, и такива неща те първо да ги следват и тях. Така че се молиме за тая част на света, защото нещата са страшни и въобще Господ е справедлив, праведен. В Библията първата заповед от 10 Божии заповеди, какво се казва? Да не си правиш богове, нито кумири на небето, нито на земята, защото аз съм Господ, който ревнувам и въздавам
греховете на тези, които ме мразят, на трето и четвърто поколение въздавам греховете им и обратното благославям 1000 поколения тези, които ме обичат. Така че ние като обичаме Бога, 1000 поколения след нас, хората след нас, които ще се раждат, те може са стотици хиляди да се родат, нали, за 1000 поколения, доста голямо количество време, Бог ще ги благослави. Разбирате какво голямо значение и зависимост има и между нас и поколенията, и Бога. Така и са и всички останали човеци, обаче те са слепи. А, ще дразни ме Бог, дразни го и гледай какво става с твоето поколение. Мор. Мор поколението. Земетресения, бедствия, проклетии, болести, страшни изпитания. И няма оправия. Защото дядото там се е кланял на богинята, не знам си коя, колила е жертви и ето резултата си. Дявола ги унищожава. Така че ще се молиме за тези наши там брати и сестри и сънародниците. Те са добре, нашите сънародници, но всичко си има духовна причина. Не може такова голямо събитие и бедствие да стане без да има причина. Това е мъничка частичка от Божия гняв, който ще дойде в един момент върху цялата земя. И по времето на Антихриста, по голямата скръб, е така ще бъде. Тук е земетресение. След 3 дена там, след 5 дена там. Няма всеки ден ще има нещо. Бедствие. Демони ще нападнат човеците. Защо? Защото отказаха да познават Бога. Познаха го, но го похулиха някои. Ето сега, дето бяхме на евангелизация там в Благоевград с нощ, понеже той и моя сън също отиде да свири вчера там. И вика, веднага се намери някой антихрист, който ни изпрати полиция, за да ни забранат. Въпреки, че има законно право, всичко разрешение от кмета, от общини, от регистрация, комитета по вероизповедание. И дойдоха полицаи да забраняват сега. И аз му викам, а защо не им каза, ако беше тук да свири Сашка Васева, да турим една табелка, какво? Ще ни забраните ли? Не, усилвайте и тогава музиката ще има. Защо? Защото сте покварени всичките там. Ама сега, понеже за Бога се свири за Исус Христос и вече това много ги дразнило антихрист. И затова ще си следват бедствия. Затова някои градове биват посетени по отрицателния начин от Бога. Така че ние се молим за нашите сънародници. Вижте какво антихристко гнездо на невежество и неверие живее в нашите предели на нашата държава. Пълно е с такива сили. И чрез тоя, чрез ония атакуват. И така, Бог е справедлив, Той знае всичко, Той ще опази своите си от бедствие, но важното, че Той е праведен и Той не може да дава живот срещу себе си, при положение, че хората го мразят и го кулят и така да. Добре, в събота ще ходим, поне за сега така сме организирали сестри и брати, да ходим на побит камък. Сега, понеже обаче времето е доста така променливо и не се знае дали ще вали дъжд или дали ще е такова студено, а пък ние сме поканили църквата ново поколение и в неделя обявиха реклама за това събитие, за нашето събитие обявиха в София в църква ново поколение, с подробности, с всичко. Което означава, че приема те като църква около 500-600 души, поне 100-150 души може би щяха да дойдат или ще дойдат, още не се знае. Ако е хубаво времето, те ще дойдат. Но ако времето не е хубаво, понеже те са семейство с деца и въобще вие, които сте били, знаете, със сигурност ще го отложиме. Затова, ако искате да се разберем така, понеже няма да може би да се видим до събота, в 10 часа да се чакаме там пред себеато, ако е хубаво времето. Но ако е така мрачно, ветровито и студено или пък вали, няма да... Така се разбираме, нали? Става ли така? За да може да е добре организация, ако времето е лошо, няма да го направим, не заради друго, ние на лошо време отиваме да славим Бога, но понеже ще има малки дечица, могат да настинат нещо, се разкашлят, затова по-добре да не рискуваме, ще отидем по-нататък. Ще се организираме, времето ще се стопли, и така ще го направим по-нататък. Ако е хубаво времето, сега стои като план. И така, Бог да ни благослови. Продължаваме за духовните дарби на Святия Дух. Днеска ще говорим за всички 9 дарби, които са описани в 1 Коринтяни 12 глава. И ще размишляваме, като аз така по един достъпен начин ще ги обясна всичките тези дарби. Това се намира в 12 глава на 1 Коринтяни. Започва от 7 стих и завършва към 11 стих. Аз ще ви ги прочита.
Минали път си говорихме за пророчествата, ако помните, пророчеството като дар на Святия Дух. Въобще всички видове дарове на Святия Дух е нещо прекрасно, което Бог иска днес да излее върху църквата си. Бог не иска църквата да е само една културна институция и все едно сме на концерт или на опера и отидехме така с костюми, се облекахме, седяхме 2 часа и се прибрахме. Не! Църквата трябва да е место, където да се проявяват дарбите на Святия Дух. Да стават изцеления, да има видение, да има пророчества, нали така? Да има вършене на чудеса и всякакви такива духовни проявления на Святия Дух, за да може хората да се спасяват. Това беше и първата църква, беше точно така, пълна с даровете и призванията на Святия Дух. Изцеляваха се болестите. Апостолите имаха видение, имаха откровение, пророчества, хората се кръщаваха в Святия Дух, говориха на небесни езици, имаше тълкование на езици, проповядваше се Божието Слово и църквата нарастваше по този начин, така че ние по нищо не трябва да се отличаваме с първата църква, за да може да имаме и резултатите на първата църква, нали така? И така ще ви прочета кои са 9-те дарби на Святия Дух. Ще започнем и малко по-отгоре, 4 стих на 12 глава. Дарбите са различни, но духът е същият. Службите са различни, но Господ е същият. Различни са и действията, но Бог е същият, който върши всичко във всичките човеци. На всеки го, запомнете го този стих, на всеки се дава проявяването на духа за обща полза, защото на едни се дава чрез духа слово на мъдрост, на друг слово на знание, чрез същия дух. На друг вяра чрез същия дух, а пък на друг изцелителни дарби чрез единния дух. На друг да върши велики дела, а на друг да пророкува и да разпознава духовете. На друг да говори разни езици, а пък на друг да тълкува езици. И всичко това се върши от един и същи дух, който разделя на всеки по-отделно, както му е угодно. Амин. Повтарям, на всеки се дава проявяването на духа за обща полза. На всеки един от вас, без изключение, се дава проявяване на Святия Дух някакво. Ще разберем в общи линии какво. Днес, за каква цел? С каква цел? Обща полза на тялото Христово. В Римляни там се казва, че ние трябва да достигнем до пълнолетно мъжество във вярата. Е споменат такъв израз. Тоест, ние трябва да узряваме, да израстваме духовно и затова е нужно да има дарбите на Святия Дух. Ние трябва да възрастяваме в тези неща. Вижте, брата и сестри, може човек да е примерно 50, на 60, на 70 години. Ние пред Бога сме едни малки дечица, като това детенцата. Ние сме такива бебчета. Това ни си приискал, но а сега ще излизам там. И ние сме така, днеска ти хромне нещо, други ден. Бог ни нарича деца. Даже като чета Евангелието на Йоан, апостол Йоан се обръща към учениците и към вярващите и дори днес казва дечица, дечица това, дечица онова и така нататък. И той ни нарича дечица и ние трябва да знаем, че сме дечици, особено в духовните неща и трябва да растем. Какво прави едно дете, освен че яде? То расте, нали? Ако детето не расте, това не е нормално, нали така? Ако детето остане 50 см, това е болест. Но ако детето расте, нормално. Така че ние духовно сме така. Ако ние растем във вяра, ако растем в Господа, това е нормално. Ние всички трябва да израснем, докато стигнем пълнолетно мъжество в нашата вяра, рано или късно. Християнството е един растеж, духовен и физически. Духовен на първо място. На първо място духовно трябва да растем. И какво се изразяват тези думи, които прочетахме? Ти и аз трябва да растеме в изпълване с духовните дарби на Святия Дух. И сега, сестри и брати, като четеме това писание, апостол Павел го е писал и той в други места се споменава, той самия казва, че той има повече дарби от всички човеци взети заедно. Тоест, Господ е дал на апостол Павел, той затова има опит и споделя опита си тук с нас относно духовните дарби. Господ е дал на апостол Павел всички духовни дарби и е имал всичките вътре в себе си. До една, за които той пише.
Днес ние за сега нямаме тази привилегия да е, някой от нас да има всички тези дарове, но да речем, Бог може да използва на определено време в този дар, в друг дар. Но това са дарове на Святия Дух, който Святия Дух ги дава за обща полза на цялата църква и на тялото Христово въобще. И така, казва се пак, че на всеки се дава, тук в 7 стих на 12 глава, проявявате на духа за обща полза. И така, сега, дарбите са 9, аз съм ги разделил на 3 основни групи. Сега ще разберете по какъв признак. Значи, дар слово на мъдрост, дар слово на знание и дар разпознаване на духовете си приличат по едно нещо. Това са всички тези дарове, са свръхестествено откровение от Бога. Получаваш, за да имаш слово на мъдрост. Свръхестествено откровение от Бога, получаваш, за да имаш слово на знание. Свръхестествено откровение от Бога, получаваш, за да имаш разпознаване на духове. Това са свръхестествени дарби. Това не са ни нашите естествени дарби, да мога да пея, да мога да готва, да мие чините или да разбирам от еди какво си. Не. Това са свръхестествени дарове, които се проявяват в определено време в нашия живот и в нашето служение. Така че първата група дарби са дарби на откровение. Запомнете го така, ако може да си го запишете даже. Дарби на откровение са тези три дарове. Слово на мъдрост, слово на знание и разпознаване на духовете. Следващите три дарби, пак по така синонимен признак събрани, са тъй наречените дарби на говорене, които са свързани с говорене, например, говорене на езици, има такъв дар от Святия Дух, не става просто за говорене на езици, когато си кръстен със Святия Дух, това е различно, говорене на езици, тълкуване на езици, нали така, и пророчество. Значи втората категория дарби са дарби, свързани с говорене, дарби на говорене. Разбирате ли? Третата категория дарби са дарби, свързани с различни могъщи дела на Бога сред нас. Това са даровете на изцеление, дар на изцеление, дар на вършене на чудеса и другия дар е дар вяра. Всичките тези дарове, тези три дарби са дарби на сила, проявление на Божията сила. И така ги разделяме на три категории, така ще ги изучаваме днес. И така връщаме се към първия дар, това е мъдрост, слово на мъдрост. Пак ви казвам, това не е мъдрост, която ти имаш, житейска мъдрост от опит, от твоите родители, или си добил, или си чел и така нататък, и си добил живота. Това не е такава мъдрост. Това е свръхестествено слово на мъдрост, което идва в определено време, при определена ситуация, с определена цел, определена нужда в нашия живот. Например, виждаме как при Исус се проявяваше този дар. Значи Исус Христос имаше абсолютно всички тези дарове, даже и много повече. Други, за които не се споменава словото, той ги имаше всички дарби, защото се казва, че Бог изля върху него Святия Дух без мярка. При нас Святия Дух е излят с мярка. Ние в момента нямаме всички дарове, всеки един човек да ги има. Ние имаме, той има някакъв дар, други има друг, трети и всичко това допълва общата така духовна представа за служение в Святия Дух в нашия живот. Исус, когато беше изкушаван от дявола, какво направи той? Дявола му каза, бе, защо не вземеш да скочиш тук от този храм, от ъгъла на крило, той го качи там на храма. Ази ми скочи, защото е писано, че изпрати ангелите, вижте, дявола е хитрец и той иска чрез, използвайки Словото Божие, да изврати нещата. Обаче Исус веднага му отговори с слово на мъдрост. Писано е да не изпитваш Господа това. Откъде Исус щеше да се сети да отговори така? Значи няма средно положение. Или трябваше по някакъв начин да се отговори, или трябваше да скочи. И дявола искаше да го убие предварително, за да не си изпълни мисията. Обаче Святия Дух беше в Исус и той веднага слово на мъдрост. Така в нашия живот ще се случва, когато Бог ще ви дава в даден момент слово на мъдрост, първо за да ви избави, второ за да избави чрез вас някой друг, трето за да се извърши Божието дело и така нататък в домашни взаимоотношения. Самия Господ Исус казва,
когато ви изправят да свидетелствате за мен пред управници, пред царе, не мислете какво ще говорите, защото в същия час ще ви се даде какво да кажете и тъй мъдро Бог ще ни даде да говорим, че ще се запушат устата на нашите противници, те няма да имат какво да кажат. Друг пример при Исус беше същия. Дойдоха да го изпитват си. Вижте, Исусовото служение не беше изобщо лесно. Фарисеите, учениците го обичаха, обаче ония бяха всички хитрологии в тях. Идват сега да го пробват. Взима ли една монета? Тоест не. Първо го питат, за да могат да го вкарат в конфронтация с римските власти, за да може римските власти да го осъдат и те да си измият ръцете и да го убият. И те сега казват, чакай сега ще го фанем в едно нещо, в парите, както и днес. Ако в друго не могат да те фанат, ще търсят да те фанат в парите, да те унищожи дявола, но ние имаме слово на бъдро, знаем как да отговаряме, както имаше Исус. И те му казват, абе позволено ли е да се дава данък на кесара или не е позволено? Ако се правят на луди, естествено, че и да е позволено, да ли не, ще даваш данък и това е, както и тук днес. Значи те искаха да може то официално да каже, за да може те да вземат тая дума да каже, той каза така, айде в затвора. Обаче Исус штрак слово на мъдрост. Я дайте да видим монета, имате ли монета? Кое значи, че Исус не ходеше с две торби монети по джоба, даже той не е имал изобщо монети в себе си. Той иска от тях. Те каза, на кой е този образ тук, бе? Ами това е на кесаря. И тъй, давайте кесаревите на кесаря, а Божието давайте на Бога. Точка. И той ги отрязва и те, като онемели, ето слово на мъдрост. Свръх естествено слово в точния момент. Прекрасно. Друг случай беше в Деяния на апостоли 26 глава, когато апостол Павел беше изправен да го съдят. И той сам, а пък те десетки фарисеи и садокеи, и той човечица не знае как да се защити, Бог с него и той държи, крепи фронта там, духовния фронт. И изведнъж Бог му просветна и видя, че половината са фарисеи, а половината са садокеи. И те между тях имаха конфликт, за да може да се избави, иначе ще да го разкъса да го убият. И той знаеше този конфликт много добре, защото той беше фарисей преди това. Между другото, една скоба да ми правя, той си казва в... Мисля, че Галатян ли беше, че той е бил фарисей по най-строгата наредба на техния закон и той е живял като такъв. Той е имал сан и даже бил високо издигнат фарисей, свещеник. Една тайна ще ви кажа, че на времето, за да си фарисей, тук не се казва Словото Божие, но това е закона за фарисей, както сега, ако искаш да станеш православен свещеник, си има закони, които трябва да изпълниш там. Един от законите беше, че фарисея трябваше да бъде женен. Което означава, че апостол Павел е бил женен. Той никъде не се говори за него. И другото, откъдето разбираме, че той е бил женен, е, че той много добре разбира въпроса за семействата и много добре ги разяснява тук. Значи, ако човек никога не е имал опит със семейство, той ти нищо не може да разбираш за нещо, което никога не си се сблъскал, не си имал опит, нали така? Все едно аз да ви говоря все как се точи баница, като аз при живота си не знам как да направя една кора тук, не мога да точа, па ще стана аз професор по баницология. Така че апостол Павел е бил 100% женен, защото това е било изискването за да си фарисей. Какво е станало с жена му? Не се казва и ние не сме някакъв сериал тук да се интересуваме от такива клюки. Въпросът е друг, че той беше високо издигнат фарисей и той знаеше тези тънки детайли между фарисейството и садокейството и Бог му откри свръхестествено в този момент, за да може да се избави и каза, братя, съдът ме, защото вярвам във възкресението на мъртвите. И понеже едните фарисеите вярваха в възкресението на мъртвите и те, а садокеите не вярваха и те се скараха. И така, това е свръхестествено слово на знание и всеки от вас ще види в дадена ситуация на живота си, например, когато се молиме за някой. Обикновено тези дарби се проявяват по време на молитва. По време на молитва се молите и ние се молиме примерно всички и ти получаваш свръхестествено знание за някой човек за нещо. И ти го казваш. Примерно, еди кой си ще бъде изцелен? Следващо нещо. Присъства при помазание за изцеление на диабет, да речем.
Ти го знаеш, това е свръхестествено, това не е естествено знание, ти не можеш да го измислиш. Разбирате, това също е вид слово на знание. Ти когато го изговориш, това задейства ситуацията и хората се изцеляват. Така че това е този прекрасен дар, слово на знание. Исус имаше от него по-много. Той имаше знание за всичко и за всеки. На всяко място, за всеки човек, това беше свръхестествено слово на знание. Следващия дар – разпознаване на духовете. Това са от тези трите дарове, дарове на откровение. Разпознаване на духовете е много важен дар, сестри и брати, и много необходим на църквата. Вие знаете, че пълно са всякакви човеци и в тия човеци има сили или духове. И сега не във всеки човек живее Божия дух. Верно ли е това? Да. Това и без да ви го доказвам, вие го виждате. Дар разпознаване на духове е много необходим, за да разбираме кога говори чрез даден човек Господ и кога не говори Господ. И да може да правим разлика. Ако ние не правим разлика, ние лесно ще бъдем излагани от Сатана. Пример в Библията е случай в Деяния на апостолите, когато апостолите отиваха, Павел и Варнава, в Филипи, в град Филипи, и отиваха там при една река, и там имаше молитва и така нататък. И една жена постоянно излизаше и им казваше: тие са човечи на Всевишния Бог и ви проповядват път за спасение. И се казва, че тази жена беше врачка, Павел обаче това не знаеше в началото, но казва, че това, което говореше тази жена, беше истина, но духа, чрез който се говореше, беше Сатана. И това дотегна на Павел, той каза: в името на Исуса Христа излез от нея на този демон, и демон я напусна, и в момента, в който я напусна, нейните шефове разбраха, че не могат да печелят от нея, защото тя беше някаква така златна мина за тях. И се изпълниха с гняв, отидаха, набиха апостолите, вкараха ги в затвора и така нататък. И след това пък Бог направи земетресение, излязаха от затвора. Много интересна история. Вижте, дявола също говори истината. Не, защото някои хора казват: аз обичам да говоря истината. Да, ама зависи чрез кой дух я говориш тази истина и с каква цел е тази истина. Също говориш истината. Да, тие са човеци на Всевишния Бог, това беше истина. Но Сатана го казваше с друга цел. Да отклони вниманието от тия човеци, да насочи вниманието към врачката там. Защото тя много познава, много разбира. Разбирате ли? Така че не всяка истина я приемаме за чиста монета и нещо, което да е от Бога и от Святия Дух. Този дар е много необходим за църквата въобще, за да може да разпознаваме чрез дадени хора дали Господ говори или не. Може да дойдат пророци, както са идвали при нас пророчици, почват така, казва: Господ, вие сте проклети, вие сте такива, вие сте такива. И ние сега, ако нямаме този дар, ние ще кажем: ау, значи таки точно такива сме. Извинете се, оказа, че не сме такива, това е лъжа. Лъжи пророци. И ние разбираме чрез дар разпознаване на духовете. Дар разпознаване на духовете ти помага и в личния живот, как да разпознаеш кои човеци са ти приятели, които обичат, кои са ти врагове, кои със сигурност ще те измамят и ще ти забият нож в гърба. Така че този дар е абсолютно необходим на всяки един вярващ на църквата въобще. Амин. Църквата не трябва да сме балами и всеки като шаран да мине и да ни измами. Трябва да разпознаваме, трябва да имаме опит и той е свръхестествен дар. Аз имам така опитност с такъв дар много пъти, но една ще ви споделя как Господ наистина наистина ти открива за даден човек, че той човек не е както трябва. Преди много години, 87-ма година, още тук беше дълбок комунизъм и никой не смееше да говори нищо за вярата в Бога. Ние повярахме в Бога, в чудесна радост, благодат, щастие, в първата ревност човек иска да направи много неща. Обаждам се на един мой приятел Боби, му казвам: Боби, дай да правим нещо, тогава нямаше нито библии, нито песнарки, нищо. Какво да направим? Еми, аз ще взема от един мой друг познат, имах пишеща машина, пък той Боби пише добре на машина, и ще печатаме песнарки, ще правим и ще ги напечатаме на хартия, ще ги изрежеме, ще ги стиковаме, ще ги вържеме с телчета, с това само и ще занимаваме нещо за Бога да правим. Защото само така да седим и не върви. Чуваме си това, си говориме с него по телефона. Отивам аз да взема пишеща машина. На това време да имаш пишеща машина и да не си отишъл в полицията да кажеш, че имаш пишеща машина, ти си забелен. Поне 10 години затвор. Забранено да имаш пишеща собствена машина, без да си обявил и да си казал: ето аз съм този, аз имам пишеща машина, те да вземат копия от всичките ти букви, така че ако те видят някой позив, който е срещу държавната власт и ти е написан с твоята машина, ти си в затвора.
Разбирате ли? Това беше идеологията. Обаче ние не го знаем, това и аз не го знам. Взимал съм една машина, стара от 20-те години на миналия век някаква. И седа и го чакам моя приятел Боби там пред в квартал Красно село и седа и го чакам. И го виждам, че слиза от трава и пристига и върви, нали, и идва срещу мен и аз вече спокойно гледам го и изведнъж поглеждам, до него върви един човек. Както насякъде хора, много. Там имаш, той е тротуар и 20-30 души едновременно се разминава. Обаче като погледнах този човек, изведнъж Святия Дух почна да стана нещо в мен. Направо ми свидетелства, че той човек е агент на държавна сигурност. Ама просто реагира физически. И аз викам, ах, какво става, Господи? И Боби пристига един весел. Хао, здрасти, какво става? Това ли е машината? И аз викам, тихо, Боби, той те следи. И му показвам, нали? И той, къде бе, къде бе, кой е? И то път точно пред него, той минава до нас и той е видя, нали? Дръпна се той, бе? И подмина се, едно, ни лук ял, ни мирисал. Викам, той ни следи. А, ами не бе, да бе, Господ ми свидетелства, бе, той ни следи. Нещо не е вред. Много често вижда чувствата някакво смущение в духа в дадени ситуации. Нещо не е както трябва. После ще се разбере защо. Викам, дай да ги пробвам да го видим то, да го проверим. Как да го проверим? Дай ще тръгнем с тебе, се разхождаме с машината, нали, като някои такива писатели се едно. Да видим. И тръгнахме и обикаляме пазара на Кръстно село тук в София. Горе, надолу и се веднъж обръщаме от време на време, гледаме и то върви на 50 метра за нас. А иначе интелигентен човек с една чантичка, с една брадичка, ще кажеш, че това е някакъв така от интелигенцията на България, възпитан, а това е агент на държавна сигурност. Викам, леле, втасахме се. А те ни подслушвали телефона, моля си, градският телефон. И веднага чули къде ще се разберем и тоя пратили. Оказа се, че не е сам. Тръгнахме, там има една алея, която пътува към Княжево пешеходна. Тръгнахме по алеята, за да го видим. Оп, излезе той след нас. Той не вижда, че ние му правим номер, сега за да го проверим. Тръгна и той след нас, вече на 100 метра. Оп, с още един двамат. Викам, охо, вие сте цяла групичка тук. И сега какво да правим, защото където и да ходим, те са специално пратени от полицията да ни демнат, за да ни вкарат затвора в един момент, трупат материал, да кажат, те така направиха, те това, това, да, айде в един момент да ни приберат. И се чудиме, Господи, какво да правим, и виждаме, че идва трамвая от квартал Княжево, слиза надолу на спирка Бъкстон и ние пеша вървиме. И аз му викам, Боби, давай да тичаме, да се качим на трамвай, и ние се затичахме с машината. Тя е една тежка, над 15 кг, нали? Прескочихме през това, бам на предната врата и той трамвай штрак, затвори вратите и ние докато ни видят, затичаха се, обаче момчетата избягаха. След два месеца, разбира се, ни прибраха в полицията. Нали, прибраха ни и сега на Боби майка му работеше в българската БНТ в телевизията там, библиотекарка. Извикали е нея, тия полицайите и казали, и как може да се подиграват с нашите служители? Да бягат? И тя, вие какво искате? Вие за кой ги гоните? Ние ги гоним, защото бягат. Ами те бягат, защото ги гоните. Затова бягат. Какво искате те да се обърнат и казват, ето ни, фащайте ни. И ще ви избягат, какво да правят? Тя направо ги насметала. И какво искам да ви кажа? Свърх, аз го помня и до днес. Това беше преди близо 30 години, 28 години. Свърхестествено проявление на Святия Дух, което да те предпази и да бъдеш на штрек. И ще усещате как Святия Дух ще ви води в такива ситуации. Разпознаване. Трябва да имаме дар разпознаване на духове. Следващите три дарби са дар говорене на езици, дар тълкуване на езици, дар пророчество. Езиците, брата и сестри, са няколко различни типа в Библията. Единият дар езици, когато слезне с кръщение в Святия Дух, бяха езици, които бяха разбираеми за хората. Получиха свръхестествено кръщение със Святия Дух. Святия Дух се изляз голяма сила, започнаха да говорят на езици, които те самите не разбираха, но другите народи ги разбираха и говореха за великите Божии дела. На друго място в Словото, в 1 Коринтяни 14 глава в началото се казва, че който говори на непознат език, той говори на Бога, защото никой не му разбира. Това е вече друго говорене на непознат език, когато ти говориш на Бога вече. Ти не говориш на човеците, ти говориш молитва, свръхестествена, на Бога. Разбирате ли? И така, в Словото Божие се казва, че когато ние говорим на непознати език и имаме такъв свръхестествен дар, говорене на езици,
Който говори на непознат език, да се моли за дарбата да тълкува този език. Значи аз апелирам всички вие да искате от Бога да говорите на езици, които все още не сте започнали. Господ дава тези дарби безплатно и щедро за целият живот. Но след това да почнете да искате и този свърхестествен дар да тълкувате езици, както той е дар, един от девете дара на Святия Дух. И когато се тълкуват езици, и това се получава откровение от Бога тогава. Свърхестествено знание, откровение, Бог иска да насърчи църквата, да каже нещо точно чрез тези дарове. Господ няма слезе от небето да ти се яви, че да ти говори. Има си начин дарбите на Святия Дух. От това по-добър начин здраве му кажи. Защото той ако ти се яви, това ще е еднократно, двукратно. Обаче, когато говори чрез дарбите, това може всеки ден, всеки ден, всеки ден да се събираме. Сега тези дарове, говорене на езици, тълкуване на езици, пророчества, работят само по време на молитва. Дейте си мисли, че в друга ситуация гледам сериала и изведнъж получих тълкуване на езици. Айде пък, да. Точно и какво ще тълкувам там някой гадателка, примерно, ако дават по телевизията и аз да я тълкувам, така ли? Не. Тези дарове се проявяват само когато има молитва. Молитва на общение, молитва на група, молитва в църквата. Тогава трябва да се проявяват и тогава се проявяват говорене на езици, тълкуване на езици и пророчества. Тези три дарове на говорене, както ви казах в началото, са дарове по време на молитва. Те и другите са по време на молитва, но тези специфично са изцяло по време на молитва. Така, говорихме за пророчествата, че са нещо изключително важно. Миналия път говорихме. Необходими са за църквата, хубаво е човек да има пророчески дар. Пророческият дар не значи, че ти си най-великия вече, защото така ни лъже дявола. И като имаш пророчески дар, почнеш църквата и кажеш, той вече ти ще станеш най-велики от всичките. Глупости, това не е верно. Ти ще станеш най-заангажирани от всичките, защото това е голяма отговорност. Абсолютно голямо. Защото ако кажеш нещо, което е от себе си и го излъжеш, ти вече съгрешаваш на Бога. Има един стих в Стария Завет, се казва, лъже пророк ще умре. Т.е. ти трябва да изпитваш всичко, да не кажеш някоя лъжа, да станеш лъже пророк. Но от друга страна не трябва пък заради страх ти да не искаш да има пророчески дар в твоя живот. Така че искайте да имате пророчески дарове, но не с цел вие да сте най-известните, най-славния и най-великия и да никога няма да си най-великия в Божията. Най-великия Исус. Никой човек не е велик в Божието. Човеците каза, който иска да бъде пръв между вас, ще ви бъде служител и ще бъде последен от всичките. Това е закона в Божието царство, но пък имаме ли пророчества, имаме ли откровения? Те са за назидание на църквата и за изграждане на Христовото тяло. В дадена ситуация, като се молиме Господа да даде откровение, пророчество. Например, имаше на времето един такъв случай. Ще ви кажа, един брат Стефан се каже, той почина от казанлък. И той имаше невероятен дар. Такъв дар не сте виждали. Нямаше нещо или някой, за който да се помоли, да отидеш при него. Да кажеш, брат, моли се за тая моя нужда. И той да няма голямо откровение по този въпрос. Бог да ти говори чрез него. Всякакви нужди. Даже хора от цялата страна му пишеха писма. Брат Стефане, моли се за тая, така и така. Какво ще каже Бог за мен? Бог му говори, той пише обратен отговор. Бог ти казва това и това и това. И беше станало много така голямо известност и на времето властите, антихристските власти ги фана страх от този човек. Казват, гледай това каква власт има. И решиха да му направят номер. Искаха да му сложат нещо в колата, той имаше кола и като пътува да катастрофира, да го парализира и какво ли не нещо от този тип щеше да го хванат в нещо, за да го вкарат в затвора. И един ден той разказва, пътува, исках да отида в Румъния там да видя някакви приятели и Святия Дух ми казва да не отивам сега. Той казва, Господи, много ми се иска, кога да отида, толкова години съм виждал, отивам. Нищо, и ти ще му пазиш. И казва, предния ден преди да тръгна, изведнъж получих удар. И не можах да тръгна, частична парализация, после Бог го изцели. Въпросът е, Господ му кри, че ако беше тръгнал, те ти готвеха клопка на моста, на Русинския мост там за Румъния, клопка, щеха да ти сложат колата и ти отиваш в затвора. Щеха да сложат книги, работи, оп, да те фана, ах, какви са тия книги, айде за държавна измяна, 5-10 години затвора. И той казва, Господи, благодаря, някой път идват удари в живота и кажеш, ама точно сега ли ми се случи? Да, за да можеш да бъдеш опазен от нещо друго.
по-страшно. И така той е дар, който имаше този брат, един друг брат в София, който познавам, и той беше в затруднено положение, искаше да направи семейство, да се ожени, обаче не е сигурен, да това ли е избраната му или не, и той изпрати до брата, чрез един друг брат, бе, така и така, молете се за мен. Дали тази жена е за мен или не? И веднага получи отговор. И отговор беше следния. Вижте, наистина по това се разбира, че е божествен, защото Бог той не е законник, да ти сложи закон. И Бог отговаря. Тя беше сестра тази жена и Бог му казва, нали, чрез този дар, да, ти можеш да се ожени за тази сестра, но по-добре да не се ожени за нея. И край. И ти си я мислиш. Разбирате ли, Бог никога не натрапва никой на никой. Значи обаче той съветва кое е по-добре. По-добре да чуеш съвета на Исус. Защото той вижда 30 години по-късно нещата, път ти ни виждаш и 2 часа напред нещата. Нали? Така че, ето колко ни е нужен такъв дар за църква. Няма да има такива грешки, неправилни решения, проблеми после, побоища и хората се карат, се бият. Защо? Защото са взели неправилно решение на дадения етап от своя живот. Разбирате ли? А защо са го взели? Защото не е било под влиянието на Святи Духа, са взели под влиянието на други неща, на човешкия ум, примерно на изкушение и така нататък. Така че пророчеството, тълкованието, говоренето на езици, изключително важни дарове за църквата Христова, сестри и брати. Трябва да искаме, те се проявяват по време на молитва, но в молитва да искаме Бог да ни ги даде. Съгласни ли сте? Те са неща, които ще ни трябва тук за земята. И последните три дара, това са дар вяра, дар изцеление, дар вършене на чудеса и знамения. Също много важни дарби, които трябва да ги има в църквата. Дар вяра. Какво е дар вяра? Сега, какво не е дар вяра, за да може да разберете за какво говорим? Дар вяра не е тази твоя вяра, която ти имаш, че Господ е жив, че Исус е умрял за тебе и че като изповядаш с устата си, че Исус е Господ, ти ще се спаси. Това не е дар вяра. Това си е твоята вяра, която си добил от Бога, разбира се, но не е този свръхестествен дар, за който говориме. Тази вяра, нашата естествена вяра, която Бог ни е дал, тя с течение на живота винаги се увеличава. В началото си имал мъничко вяра, но впоследствие си укрупнял такава вяра, засилил си се, вярата ти е нараснала, смелостта ти е нараснала и много други неща, вече имаш повече вяра. Но това не е тази вяра, за която говорим и тук. Значи, дар вяра в Коринтени, дето е спомена 12 глава, това е свръхестествена вяра, например, която ще ти помогне в дадена ситуация за дадено служение. Пример, в Библията беше такъв, когато апостол Павел беше на едно място и проповядваше, и видя един човек, куц от рождението си седи там във ъгъла, и погледна и каза се там, че видя, че има вяра, и той каза, стани прав на нозете си. И на часа он си доби сила и стана. И цялото племе, като видя тая работа, помислиха, че боговете, оприличени на човеци, са слезнали при тях. Искаха да им принасят жертва, защото това беше свръхестествено проявление. Тоест, в този момент той получи дар вяра, че този човек ще получи изцеление. Разбирате ли? Дар вяра ни е необходим вече не за нашите житейски нужди, а за нашето служение. За нашите житейски нужди може някой път да се случи, но в повече случаи тези дарове са за твоето служение. Разбирате ли? Дар вяра е когато ти в дадена ситуация, примерно има бури и други неща, и ти смъмреш с вяра в името на Исус, имаш такава вяра, наистина имаш. Не се съмняваш, изговаряш думи с вяра и тези неща се получават. Ето тогава е дар вяра. Дар вяра не е нашата ежедневна вяра, която ни трябва за нашето ежедневие. Това е свръхестествено проявление на вяра, която върши чудеса в твоя живот и в живота на околните. И ние имаме много нужда от такъв дар вяра. Верно ли? Свръхестествено, особено в нашето служение. Добиваш вяра, че даден човек Господ ще го изцели, молиш се, смъмреш болестите и той получава. За друг човек нямаш вяра. Това е свръхестествена вяра. Следващия дар на изцеление. Значи, дарът на изцеление е нещо малко по-различно от това, което Исус каза в Марка 16, че тези знамения ще следват повярвали. Змии ще хващат, ако изпият нещо смъртоносно, няма да ги повреди, бесове ще изгонват, нови езици ще говорят.
И също каза, на болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. Значи, тук в дарът на изцеление е нещо по-различно, то е подобно нещо, с тая разлика, че дарът на изцеление винаги работи в твоя живот. Когато ние се събираме и се молиме за болни, да речем в момента имаме вяра, болни се изцеляваме, следващия път нямаме вяра, болни се изцеляваме. Докато когато имаш дар изцеление, дарът работи винаги. Това е разлика. Ти просто имаш този свръхестествен дар. Какво говори словото по този въпрос? Исус изцели всеки един болен, който дойде при него. От всякакви болести. Включително възкреси и умрели. Трима умрели, той възкреси. Ето ти, това е свръхестествен дар, който той имаше със себе си. Където отиваше, дарът се проявяваше. Има ли нужда тялото Христово, църквата да има такива дарове? Естествено, че има нужда. Ще ви дам пример също от словото. Когато на Петдесетница се казва, слезна Святия Дух с огромна сила. Нещата се разтресе мястото там. И говореха на езици. Народ. Много хора повярваха. Слушаха ги, че говорят на техните езици. Каза се Божието Слово, че този ден се прибавиха 3000 души към църквата, повярваха, след това знамение. Обаче, когато Петър и Йоан се изцели един болен там, се казва по свръхестествен начин, Божието Слово казва, 5000 души се прибави. Значи един болен да се изцели, това е свръхестествено чудо, той довежда повече души, отколкото само да говорим на езици, нали така? И да почувстваме сила. Един болен да получи изцеление, свръхестествено, и това да изцеление да е трайно, и човека да стане християн. Това ще доведе много плодове нови за Господа. Разбираме ли защо? Ето това е разликата, така че и това е нещо, което ние трябва да искаме от Бога. Библията ни насърчава, че Исус е понесъл нашите болести и така нататък. В Яков се казва, там ще повикат църковните презвители да го помажат с масло, молитвата, която с вяра ще избави страдалица. Още дарът на изцеление има различни проявления. Има дар би на изцеление, както е споменато също в 14 глава на 1 Коринтени. Тоест различни дарби на изцеление. Аз така съм чувал обяснение на този стих, защото дарби, а не дар. Защото има служители в световен мащаб, които Бог специфично ги използва за изцеление на гръбначни заболявания, парализирани и да речем нещо вътрешни болести. Други ги използва за изцеление на диабети, на ракови, на тумори. Трети порастват крайници при тях. Четвърти. Така че затова това са една и съща цел, дар на изцеление, но различни видове проявления на този дар. Разбирате ли? Исус изцелява се всичко, от до. Но Бог не е дал на нас абсолютно за всичко. Ние трябва да вярваме за всички болести, но има такива така специфични в световен мащаб проявления на тези дарове и затова са наречени от апостол Павел дарби на изцеление. Като самия апостол Павел имаше всички тези дарби. И също последния дар, за който говорим, е дарът вършене на чудеса. Всички тези три дара, дар вяра, дар изцеление, дар вършене на чудеса, това са дарби, които са атрактивни, които имат силни външни проявления. Докато, примерно, говорене на езици или пророчество, особено като имаш пророчество, става в тебе. Ти можеш да го кажеш, можеш да не го кажеш. Също в Коринтини 1.14, т.е. 1 Коринтини 14 глава, там се споменава, сега ще ви кажа точно кой стих, че духът на пророка се подчинява, това е 32 стих, духовете на пророците се покоряват на самите пророци. Т.е. ако ти имаш пророческо знание, откровение в теб, ти можеш да го завладее да кажеш, ще си мълча, няма да го говоря. То не трябва да е по-силно от теб. Ако е по-силно от теб, ти не може да го търпиш и то трябва да го пуснеш по някакъв начин и излизаш от този стих. Значи, духът на себевладение трябва да е по-силен от духът на каквото и да е откровение или пророчество. И така се казва за последния дар, че това е дар вършене на различни чудеса, различни случки, както беше при Исус. Вече това не става просто само за изцеление, а и други чудеса. Исус с 5 хляба и 2 риби нахрани 5000 мъже. Това е чудо.
Исус започна и завърши с мъмрането на бурята и бурята отихна. Това е също чудо. Това не е чудо на изцеление, това е свръхестествено чудо. И така нататък. От този тип всякакви чудеса се вършат с този свръхестествен дар на Святия Дух, вършене на чудеса. Сега ти може да кажеш, точно аз ли ще трябва да храна 5000 души? Ами да, наистина не е за всеки този дар. Трябва да имаш призвание за това нещо и да знаеш, че като имаш такъв дар, ти такива чудеса се случват постоянно в живота ти и това ще привлича хора и ти ще си в целия си живот в такова служение. Значи няма да можеш да си ходиш когато си искаш, къде си искаш, в екскурзии на почивки, ти трябва да слушаш Святия Дух, защото ти имаш специфичен дар. Така че наистина не е за всеки, но тези, които имат тези дарове, те са блажени. Това е прекрасно. Виждаш постоянно чудеса, постоянно около този човек, от този служител. Защото той е призван да служи в такъв дар. И така, завършваме с това. Може много да говорим и примери, свидетелства, сега няма да имаме време. Но нека да не забравяме, тези дарове ги дава Святия Дух. Трябва да искаме от Святия Дух, казва, копнете за по-големите дарби. Ето за тези, за вяра, за чудеса, за пророчество, за изцеление, така на копнете. И Господ ще ви ги даде. Амин. Дарът, ви казах, е свързан с хора. Т.е. когато имаш дар, ти трябва да служиш на хора. Ти не служиш нито на дърветата, нито на доматите, нито на лютите чушки, нито на пазара. Ти ще служиш на хора с този дар. Ако ти смяташ, че това не е за теб, по-добре тогава не иски такъв дар. Но ти дори да искаш, ти да мислиш, че е за теб, пак не зависи от този, който иска, а зависи от този, който дава. Господ ще ти даде според Неговата воля и Неговото желание. От нас иска да направим така, че дарбите да се увеличават в църквата. Може друго служение да нямаш, но ти си се молил да има дарове на Свят и даровете на Святия Дух са се увеличили в църквата. Ето това също е нещо огромно, с което ти си допринесъл за растежи и разпространението на Божието царство. Бог да ни благослови. Имаме ли, сестри и брате, някакви въпроси и също ако имаме молитвени нужди? Имаме ли някакви въпроси, молитвени нужди, да се помолим? Да, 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 да. Силно. Какъв е този дар, когато ти се дават за напред или за няколко дни за напред нещо, такова нещо? Какво ще стане? Да. Ти го знаеш, че ще стане. Ами, значи, виж сега, всякакви дарове, свързани с бъдеще време, са пророчески дарове. Или два вида, ако идва като слово, което ти да пророкуваш, е пророчество, но ако идва като виделина само, това е слово на знание. Разбираш ли? Кажа, не мога да го обясна. Аз го усещам, че вътре това ще стане. Да, това е слово на знание вече. Когато усещаш или когато получаваш изведнъж, штрак свърхестествено знание, ти го имаш. Какво ще стане, как ще стане, защо ще стане? Хоп, за секунди го получи, както беше историята с Анания, Сапфира и с Петър. Хоп, той получи знание, това е лъжа. И той им го каза и наистина резултат. Така и тук, получава знание за следващите дни, за един месец напред, за една година напред. Каза. Това е слово на знание, свръхестествено. И този дар трябва да се развива. Апостол Павел каза на Тимотей, разпалвай дарбата си, която получи чрез полагането на моята ръка. Значи, човек с по-голямо призвание и с дарове, той може да предава дарби на Святия Дух на други хора, според този стих. Тимотей също беше апостол в последствие и той получи свръхестествен дар, но това, което си изискаш от него, да го разпалва. Така че като имаш такъв дар, искай да се развива, за да може Бог да ти открива повече неща и да бъдеш в услуга на тялото Христово по-добре. И също искай Бог да те научи, защото това е нещо вътрешно, което само Бог може да те научи. Аз не мога да влеза в тебе и да кажа така, кажи сега или как си. Той ще те научи как да го употребиш този, откъде да къде да казваш, откъде да къде да не казваш. Има някои неща, които Бог открива само на човека, не е задължително ги кажеш на другите хора, защото ако ги кажеш, може да си навлечеш проблеми. Но някои неща трябва да кажеш. Нали? Така че, така, като четем и всички пророци получаваха много нещата като видение, цяла картина. Виждаш какво ще се случи, какво ще и той те само го казваха. И така. Така че това е като така един сравнителен отговор. Да, искаш да кажеш ли? Брат ми, аз тук от няколко, може би години, да кажа така,
начин, не знам какво е, що обаче Господ със сънища ми говори. Ами слава, напомня, правим. Искам да преразкажа малко от сънищата и нали, просто и аз това така за... И Бог на сутринта като стан ми дава тълкование за сънищата. Чудесно. И казвам така, ще стане и действително става. Значи с Иван преди да стана от Иван, викам, Ванчо, викам, трябва да се молиш, викам, защото викам, сънуват такъв и такъв сън, сънувам, куче как идва към него и аз вече се боря с него да го спаса и кучето го захапва за кръв. Да. Действително, минавам 3 месеца и стана това с него. Сънувам сън така за моя дом, така за къщата, било за Мариан, било за Гин. Да, да. И ти разбираш, че това е свръхестествено знание, което Бог ти дава, за да казваш и на другите в един момент. Затова иска и това да се разпали, да се увеличи. Разбираш ли? Да, да. За да може ти да бъдеш употребена, защото тези дарове са абсолютно необходими. Аз викам, Господи, викам, благодаря ти, че тук от няколко години Господ ми говори със сън и казвам сънищата и точно така става. Да, добре, чудесно. Искай Бог да го увеличава това, да разбираш още по-добре какво се случи. Да, ни преди да. Месец видех съм, както сме в много голяма църква. Слава и на много народ и много и по една червена пътека минаваме всички. Ние сме се съгласили сега, като бяхме в Благоевград, там кога църква бяхме. И като излезе, отидеш пред църква и сам... Защото в България. Айде, това съм виждал по света и още по-големи въпроси, че тук в България някой го направи чудо. И ние се съгласихме, и ние се молихме, и той е верен да изпълни нашите желания, и нашата църква е така, на 5 етажа. Т.е. 3 етажа има, които са за гости, или 2 етажа ли бяха, 2 етажа е салона, нали, балкони и приземен етаж, и 1 етаж е кухня, подземната кухня. И така. Амин. Така че съгласяваме се и ще ни идват повече гости и естествено и повече хора трябва да се включат да помагат. Добре, друг някой има ли нещо да попита и да предлагаме нужди за молитва? Добре. Сега в момента така стана, че заради моя другата така нали къде му бе предложител, за 7 дена се зарядоха с мене. И останах с едно пак без работа и аз гледам, че тук нямам остави. И той много не беше съгласен, че много часове, малко пари, от 6 излизахме, в 6 се прибирах и викам. Добре. Бог да промисли. Ще се молим с теб и други. Тук имам една нужда и вярвам, че Бог ще ми снабди. Амин. Добре, Страданче. Други имаме ли нужди? Не те чух, извиня. Проблеми с кръвоносните пътища. Добре. Бог да те изцели. Друг някой имаме ли, сестри и брати? Изпитите на Иван. Добре. Друг някой? Всички с високо кръвно. Кръвно и за диабетите, нали така? Всички с диабети. Молете се за мен, аз ще пътувам за известно време, Бог да ме пази и най-вече Господ да ме срещне с качествени контакти. Понеже това е идеята ми, Бог да направи така чудеса за качествени контакти, които да се ползват за всички нас. Добре? Друг някой има ли? Добре, сдигане на ръка. Да. За едната ми баща ми, че са болни диабет и тя е каза, че има средства на диабет. Да, добре. И за работа също и за моя друга баща ми, че се помогува, Бог да го смири. Да, добре, ще се помолим за него. Тя на 1 май пастор Пламен Солов ще бъде в Бургас, там при Влади, при Стела. А Пламен Петров? Да, да. Да, да, защото не Пламен Солов, да. Пламен Петров, да. Бог да го употреби там една наша сестричка с изцеление, да ѝ развърже езика, да ѝ отпуши ушите,
да може да говори и да слуша. Амин. И всичко това свидетелство да стане за Божия слава и за уверение там на нашите брати и сестри, че Бог лекува, че Бог освобождава от нечестиви болести. Амин. Добре, чудесно. Че да. Болестите са от сатана и са нечестиви духове. Да, добре. Дори най-много заради вярващите там. Амин, амин. Въобще и не само нея, да изцели всички болни там, Господ. Да. И да добре. Има там да. Пречки, да не го спират по време на служението, по време на молитвата, да не го, да да. Не го спират. Да остане жив с две думи, нали? Да го пречат на Божието изцеление. Добре. Всеки едно да заведе централно. Ще се молим и за това. Друг някой има ли? Младежи, братове, нашите близки, покаяния. За Непал се молиме да, и за земетресението. И вижте, гледайте под новините земетресението. Има пророчество за София, е така ще стане. До сега са открили към 8-10 хиляди души умряли. Когато стане едно такова земетресение, да не мислите, че ние седим да гледаме сериали. Тогава сериали няма, телевизията се съборява, така че ние ще ходим да броим умрелите. Да помагаме, т.е. Айде, да не се шегуваме с това, но имайте предвид, че нещата са, здравей, че нещата са много сериозни и трябва да се молим и за това. Нали така? Други нужди имаме ли? Добре, за всички отпаднали. Добре, друг някои нужди, казвайте. Добре, да. За Пенка ще се молиме. Добре, сестра Пенка, се молим Бог напълно да възстанови да изцели. И също за събота, за това наше прекарване на Побит камък, да е хубаво времето. И ако е хубаво времето, 10 часа на това, на себеято. Добре, нека да си изправим всички. Да. Добре, добре. Халелуя, Господи, ние ти благодарим, ние те величаем в името на Исус. Аз се моля, Святи Души, Твоята мощна изцелителна сила да слезне и да извърши по мощен начин тези велики, огромни чудеса, за които ние се съгласяваме и се молиме тази вечер. Молиме се, Господи, да благословиш всеки, който е без работа, с една благословена, подходяща работа. Също се молиме, сестра Данче, напълно да изцелиш нуждата и да осъществиш, да и съдействаш. Смъмряме този дух на диабет и тези стойности да паднат до едно, до две, Господи, до минимума в името на Исус. Молиме се също, Господи, за Митко и за неговите крака. Аз се моля съвършено да го изцелиш. Да докоснеш брат Митко и съвършено да изцелиш краката му в името на Господа Исуса. Изцели също Иванчо и му помогни, Господи, да получи успешна оценка по време на изпитите, които му предстоят. Молиме се за всички, които са болни от високо кръвно и тези, които имат диабет. Ние сме в съгласие тази вечер да ги докоснеш, да ги срещнеш, да ги изцелиш напълно, да ги развържеш от всяка болест и от всяка немощ. Молиме се за сестра Миглена и за нейните нужди, за нейната майка и за нуждата, която тя предлага, за съпруга и за семейството ѝ. Молиме се да покажеш милост. Молиме се за тази служба в Испания с пастор Пламен Петров. Ти да изцеляваш болните там и да се прославиш в очите на тези вярващи там, които са и Твоето име да се прославя. За нашите младежи сме в съгласие ти да ги пазиш от сатана, да ги държиш близо до себе си и да ги запалиш за Твоето дело и за Твоето царство. Молиме се за това земетресение, което се е случило в Непал и за всички тези близки на жертвите. Искаме, Господи, целия непалски народ да дойде до покаяние, всички да се смират и да се покаят и да искат прошка от Тебе за всички идолопоклонски жертвоприношения, които са принасили в годините назад. И се молиме да покажеш огромна милост и към България и да не допускаш такова страшно бедствие да идва върху нас или ако допуснеш, то да опазиш своите си в името на Исус. Молиме се за всички отпаднали. Брати и сестри, които по някаква причина са охладняли, света ги е завладял и ги е лъже и те са станали нещастни, аз се моля да им дадеш победа и да ги запалиш още повече за вярата. Молиме се за сестра Пенка за нейното съвършено изцеление.
Ние смъмреме този нечист и болестен дух, който я държи и мъчи, и тази болест да изсъкне и от корени да умре в името на Исус. И се моля, Святи Душе, ти да направиш така, че тя да те прослави и да има мощно изцеление в целия този род и всички да знаят, че ти тази дата си дал изцеление, си подарил здраве. Благослови сестра Пенка, молим си за моето пътуване да бъде абсолютно защитено, запазено, съхранено и с много качествени контакти и срещи и ти по мощен начин там да ме употребиш за моите роднини и близки, които са там, ти да ги докоснеш, да отвориш сърцата му и всички крепости на Сатана да паднат и да се разбягат в името на Исус в местата, които ще ме изпратиш. Благодарим ти, Господи, за всичко. Благослови, ако е твоята върховна воля, времето да бъде чудесно в събота, за да имаме това събиране. Ако ти искаш да го отложим, Господи, дай ни знак и направи така, както е угодно на тебе. Ние ти благодарим и тази вечер за всичко. И всичко това молим и просим в мощното име на Исус. Амин, амин. Заедно да кажем амин. Бог да ви благослови. Сега ще завършим с една песен и ще съберем нашето дарение. И значи уговорката ни за събота е следната. Ако времето е хубаво, тук се събираме, кажете на всички останали, които ги няма, се събираме в пред СБА-то. Ще кажем и на другите наши братистри от града, които са, за да отидем на Побит камък и там да изкараме един чудесен пикник. Да, нека да съберем дарението, нека да се помолиме за нашето дарение. Господи, ние ти благодариме, преумножи финансите на твоя народ и тази вечер сме в съгласие. Благодариме ти, че имаме велика възможност да жертваме за Тебе и да даваме за Тебе, така че благослови всяка сестра, всеки брат, да имаме достатъчно всичко в името на Исус. Амин. Свят си ти,
с тебе съм ни да изкачва, с тебе аз ще си изправя, с тебе аз ще побеждава и на и в събота 10 часа, ако е хубаво времето и не вали дъжд.